А сега продължаваме, уважаеми зрители, темата тук с моите гости. Мохамед Халаф, който е колега журналист, изключителен експерт в тези въпроси и конфликти. Елена Поптодорова, бивш посланник на България в Съединените американски щати, и Милен Киремечев, който е бивш заместник министър на външните работи. Здравейте и добре дошли. Добре утро. Давам първо думата на дамата. Вярвам, че няма да имате нищо против. Защо се стигна до тук? Вчера слушах госпожа Поптодорова и бившия главен координатор на ООН за мирния процес в Близкия изток, Николай Младенов, в ефира на Нова, който категорично каза, очевидно е, че механизмите, които работеха до момента за своеобразно контролиране, перефразирам думите му, на напрежението и на конфликта по ивицата Газа, не работят. Вижте, това не искам да звуча песимистично, но очевидно като че ли неуспеха е заложен някак. Това е шеста такава война, шеста интифада. При това този път тя наистина е толкова сериозна, че не обещава бърз и ясен край. Очевидно, не само не работят досегашните механизми, очевидно има тотално грешни представи за това как трябва да бъде намерено това решение. Също е вярно, че имаше един дълъг период на наръка на отстъпление, на мълчание по темата, когато всички международни усилия, които инак бяха много наситени, много редовни, много интензивни, като че ли спаднаха по интензитет. Оставихме някаква временна уредба в Палестина, от съответно ролята на Хамас. За подценяване ли говорим? В някакъв смисъл? По-скоро, може би, за някакви самовнушени иллюзии. Цялата история около Хамас аз подсказва противоречивостта, включително и на отношението на международната общност. Имаше някакво усещане, че вече може би ще се стигне до саморегулиране вътре между засегнатите, между заинтересованите страни. Виждате, че ние не успяваме да, както се казва, да посочим, да определим вярната природа и вярното място на Хамас в тази международна картина, което до някъде поне успяхме с Хизбула. Така че очевидно ще трябва да има цялостно преразглеждане на цялата тази много сложна картина и основно на ролята на Хамас в региона. Преди да продължим с дипломатическия прочит, поглеждам към господин Халаф. Безпрецедентна атака, така се определя. Над 5000 ракети, пак повтарям, отвлечени цивилни жени, мъже, деца, възрастни хора и военни. Подготовката. Добре подготвена безпрецедентна атака ли е това? И ако е толкова дълго време подготвена, къде би останалия свят? Имал ли е как да се Първо, това не усетят от индикации? Две седмици, три или един месец. Това са подготовка, която се прави поне 8 месеца. Поне 8 месеца, казвам. Поне, най-малко. Ако не е повече. Първо. Второ, тази подготовка на тези 1000 бойци, които успяха да проникнат през границата, която еврейската държава е схарчили за нея, за изграждането и няколко милиарда долара. И между другото, там са инсталирани много разузнавателна техника, техника, която открива нарушители на тази граница. Всичко не работеше. Къде е подготовката? Тук трябва въпроса. В коя държава? Кой я направи? Кой и защо дава тези пари, които сте калкулирали вие и ги споменавате сега? И защо точно сега се прави това? Има много фактори. Ако ми позволите. Давайте, набързо. Накратко, да. Първо, вътрешната политика в Израел разкола между различните общности по отношение на съдебната система. Нетаняху и неговите съюзници, политически партньори от радикалната десница, религиозната радикална десница, доведоха нещата до такава ескалация на напрежението не само между Израел и палестинците, между самите израелци. Ние видяхме месеци как стотици хиляди израелци по улиците срещу това правителство. Второ, ние видяхме как Хамас указва на Израел в последната година, че те не са в състояние и нямат интерес да водят война. А искат да поправят и да одобряват
подобряват живота на хората в Газа. Внушиха, много добре внушиха на армията и на политическото ръководството, на разузнавателните служби, че те искат да подобряват живота, искат да имат сътрудничество с Израел. Преди два дена, буквално преди да стане тяхната операция, доведоха стотици до стената. Искаха работа. Израелците казаха, добре, ще приемем час да отидат да влизат. Преди това, с посредничеството на Катар, подписаха споразумение с Израел. Израел да отпусна 1 милиард. Ама трябва да знаят хората. 1 милиард. Долара за подобряването на инфраструктурата и създаване на работни ръка. И пусна 100 000 допълнителни паласници да отидат да работят в Израел. Всичко това внуши на Израел, че всичко наред. В същото време в Бейрут има съвещание. Прочетете Wall Street Journal тази сутрин. Там се събрали шефа на Революционната гвардия на Иран, шефа на Хезболах и лидерите на Хамас, Исламски джихад и други, които са организирани това. Нека да ви кажа какво каза президента на Иран преди няколко дни. Задръжте само, задръжте. Нека дая дума, защото много важно. Какво каза? Израел бере душа и скоро ще види какво ще се случи. Господин Керемечев, давам думата вече и на вас по отношение на това, което каза и госпожа Поптодорова, по отношение на и предпоставките, всичко това, което се е случило преди същинската атака. Какво се случва в момента? Случва се израелски 11 септември. По начина, по който беше подготвена тази атака, по начина, по който бяха приспани службите, за да може да се извърши тази атака, по начина, по който тя ще окаже въздействие и влияние върху израелските граждани, а и целия свят в продължение на години. Това наистина е безпрецедентно в съвременната история. Само да кажа, че за последните 17 години има един отвлечен израелски войник от израелска територия. В момента ние говорим за стотици. Не е ясно всъщност колко са. Така че говорим за наистина един изключително сериозен пробив, който е много добре организиран, защото погледнете, видите вицата Газа, по какъв начин всъщност са достигнали тези 5000 ракети? Как те са достигнали... Как се приспиват службите? Взимам повод от вашите думи. Веднага ще ви отговоря, защото имаше вече много коментари в форуми, които аз следа, които по-скоро съдържат бивши служители на служби международни. Всъщност, палестинците се върнали в 19 век. Никакви телефонни разговори, никакви смс-и, никакви комуникации, които могат да бъдат по някакъв начин засечени от израелските сателити и техни системи за подслушване, с набележки от уста на уста, на ръка предадени. Т.е. тази организация е била щодно добре координирана, организирана, със сигурност с участието на представителите на Републиканската гвардия на Иран, защото това е военна операция, която е толкова мащабна, защото те са видяли с малки точки на пробиване, те също могат да влядат много по-навътре с тези делта планери, с джипове, с... Ако бяха концентрирали цялата си атака в една точка, разбира се, нямаше да успеят. Така че разпръсването и влизането на толкова много точки обърка израелската отбрана. За това, според мен, това наистина, даже според със сигурност на 8 месец се организира на тази... защото самите ракети да бъдат доставени до ивицата Газа, нещо, което има и морска, и сухопътна блокада. Да. По-далече. Да, до сега имаха до 250 хиляди, сега до 400. Да, представете как се вкарват тази техника, това оборудване, тези ракети, тези командири, как се обучават. Така че говорим наистина за много добре организирана и много сериозно проспана атака. Ама всичко това ви подсказва, че никога не е имало същинско желание за мир. Не. Дали за това? Дайте да кажем. Ама не, тя е важната. Нека да кажем, да сложим истината на масата, защото колко илюзии вървяха през годините. Две държави. Всичко това е тотално измамно впечатление, което се представя за пред света. Очаква се, прогнозира се безпрецедентна атака и от Израел. Трябва да направите разлика, че това има две правителства. Едното незаконно в Газа от Хамас, подкрепена от Катар, от Турция и от Иран.
Там се черпят 15 милиона долара получава Хамас всеки ден с договорка. 15 милиона долара. Договорка с договорка от правителството на Израел, че позволяват 15 милиона от Катар да отидат там, за да посрещат нуждите на администрацията. Там безобразно 50%. Без да се пита къде. Ужасно. Откъде отиват те пари. Второ, не вижте, питайте защо точно в момента. Аз ще ви кажа. В момента Съединените щати, президента Байден от няколко месеца води сериозни преговори с Саудитска Арабия за уреждане на нормализация, подписване на договор мирен между двете страни. И те започнаха? Първите стъпки са на лице? Преди, буквално преди два дни. Точно. Буквално преди три дни пред Fox News Мохамед бен Салман, наследник премиера на Саудитска Арабия, в отговор на въпрос на журналиста, американски журналист, до къде сте стигнали в преговорите? Той каза, всеки ден напредваме. Ако това споразумение щеше да се подписва, така, цялата геополитическа ситуация в региона се променя. 50 ислямски държави преседенат към това споразумение. Защото това е Саудитска Арабия. Така е. Там имаме Салибските държави, освен което всичките са включени в това споразумение. Вижте, това ще удар срещу Русия, удар срещу Китай, удар срещу Иран и нейната роля в региона. И ако трябва да продължите думите на господин Халаф и да направим извода и заключението, то тази атака е стопиране на подписването на подобно споразумение, в което да влязат 51 точно така държави. Да. Според мен това няма да спре. За сигурност няма да спре. Да, ще се забави, защото в момента ще се забави много. Израел е в война, ще се забави, но няма да спре. Това ще се случи. Просто палестинците по този начин се чувстват изоставени от своите богати поддръжници, които цял живот са ги финансирали. Съответно, чувствайки се предадени, се радикализират. Ще продължават да гласуват за Хамас, ще продължават да подкрепят Хизбола, ще продължават да бъдат, да мразят, да ненавиждат Израел и това ще става от детските градини. Това няма да се изкорени с една военна операция. А къде е международната общност тук? И междувременно, ако някой храни илюзии, а това е основно Русия, че при смяна на администрацията, евентуална, подчертавам, смяна на администрацията в САЩ, това по някакъв начин би стопирало именно този процес на сближаване на отношенията между Израел и арабския свят, това никога няма да се случи. Защото поне по една линия външнополитическа, независимо от много тежкото противопоставяне в момента в Америка, но особено по отношение на Израел, там винаги е имало абсолютно двупартийно единство. Така че всякакви илюзии на Русия, че може би клатушкащия се вътрешно политически момент в Америка може да подпомогне подобни деструктивни действия, е наистина илюзия тотална. Едно ще се случи обаче. Тази война ще продължи дълго. Да. Okay. Докато дълго, без точност да го казваме, но година или години. Докато Нетаняхо и неговото правителство ще успее да възверне военния, политическия, разузнавателния авторитет, който е ударен жестоко пред света и пред неговите граждани, който няма доверие. А там може да стане само по военен път. Да. Понеже сме към финала нека да кажа в другата. Другото последствие ще се случи. Моля ви накратко, обаче, защото само искам бързо, и останалите ни събеседници да... Това, че войната ще продължи дълго. Президента Байден ще бъде принуден да отклонява част от армията, която да... от помощите военните, докато да отидат до Украина, ще отидат в Израел. И това ще вреди много на войната на Украина. И ще това е в интерес на Русия. Продължете, разбира се, тази прогноза за отклоняването на този отбранителен ресурс от Украина към Израел. Обаче аз допълвам и още нещо. Международната общност, мерките, действията, които от тук нататък трябва да бъдат предприети. Госпожо Поптодорова, и след това към господин Керамечев по този въпрос и косвените последици за България. Аз започнах вече с това, че ще трябва да се настане тотална преоценка на
на мястото, ролята, отношението към Хамас. Това вече тук и вече да кажем няколко думи и за Европейския съюз, защото той вече се произнесе, има категорично ясна позиция. Тоест в рамките на Европейския съюз, в рамките на НАТО, те първо ще бъдат взимани и то бързи решения, които, надявам се, ще сочат именно на там, към свиване, овладяване на Хамас по подобие на останалите терористични организации, защото, за съжаление, Хамас се проявява именно като такава и то исторически погледнато. Това е един дълъг процес, в който да, създадоха се илюзии, но те се създадоха за тези, които искаха да видят доброто, без да си дават сметка за всички рискове, които крие това. Така че смятам, че ще пристъпят организациите, пак говоря, и НАТО, и Европейски съюз, и други регионални организации, включително нашите регионални организации в рамките на Югоизточна Европа, трябва, особено ние, трябва да пристъпим към преоценка тотално на отношението си към Хамас. Господин Кирамичев, с вас завършваме по отношение на международната общност, но нека набележим и косвените последици. С Цветлин Йовчев, бившия председател на ДАНС, говорихме, че всъщност трябва да имаме прогноза и за това, защото тези косвени последици те идват от бежанска криза до цената на петрола, също спомена той. Кажете ми вие какво мислите. Първо, две международни събития, които се случиха и са пряко свързани с тази атака. Размразяването на 6 милиарда долара на Иран, които станаха по време на сделката срещу заложници. Иран тези 6 милиарда със сигурност ги използва и ще ги използва за разпространяване на тероризъм. И второто, започнаните преговори за въздушна отбранителна система, която Израел да предостави на Украина, щелно важно. Това също, между другото, вече спира и изцяло е в полза на Русия. Що се касае бежанците? Да, 1 милион, се очаква 1 милион да бъдат бежанците от Газа, които да застанат на границата с Египет. Има преговори, разговори с президента Сиси. Голяма част от тях да бъдат пропуснати. Пропуснат ли през Египет и отгоре през Ливан бежанци въз основа на ударите срещу Хизбула? Натиска върху България и смесването на такива бойци с исламизирани и фанатизирани с бежанците е много голяма, така че да, риска се увеличава не само към България, но и към Европа. С по едно изречение само ви моля по отношение на набелязаните мерки от вчера, от това, което чухме от изявленията на Николай Денков, премиера, Мария Габриел, жълт код по ключови места, като синагоги, летища, гари, за туристите. Аз споделям напълно казаното от предишния ви събеседник, защото помня, че много отдавна, още в началото на войната на Украина, аз призовавах за свикване на консултативен съвет по национална сигурност. Ай, призив, да, това е, че много незабавен този... Това е необяснимо вече. Необясним отказ. Необясним отказ от първомощия с щета за България. Но едно нещо искам да кажа. И то не е пожелателно мислене от моя страна. В дългосрочен, дори в средносрочен план, но и в дългосрочен план, това няма да помогне на Русия. Независимо, че ще се създаде трудности в момента да изпълним всички ние, които сме поели ангажиментите си към Украина в пълен размер, както бихме искали. Имайте предвид какво се случи вчера в Египет. Един войник удари, уби двама израелски туристи. От българските служби, полицаи по улиците трябва да отворят с отворени очи. Защото в момента не влязли в България много бежанци. На 15-16 години са промити мозъци. Разберете ми, отивайте на около джамията и пазара Цар Симеон, ще видите озачаващи картини. Как са влезли тези деца? Не страхвам от това, което каза господин Халаф. Прав. Да, слагането на една бронирана кола пред синагогата не е решение изобщо на въпроса. Така че това няма да го реши. Много сериозна работа на службите, с партньорски служби и превенция на всяка цена. Благодаря ви много. Благодаря ви много за този разговор. Новините